На Велика събота ще ви разкажем за едно българско чудо в света на животновътството. Как се появи точно в България третия за Европа селекционен център за изкуствено осеменяване на кози и първият национален козевъден кооператив? Тръгваме по пътя на млякото. Точно така. Първият човек от кооператива, като започне да дои едва ли не, ние започваме да го събираме и свършваме с изкупуването, когато вече стане абсолютно нерентабилен на транспорта. Докато повечето млекопреработватели се определят една дата, било то 1 октомври, някой път даже 1 септември. Миналата година имаше тук в Южна България един цял регион, останаха хората без изкупуване от 15 август, едва ли не в средата на сезона. Докато при нас това нещо е гарантирано. То това е и една от целите, заради които го създадохме, да се гарантира изкупуването на малките отдалечени ферми, а не да се подиграват с тяхната цена заради това, че не са на главен път или не са на магистралата. В момента се обслужват около 30 на ферми в Южна България. И какво идва камиончето? Всеки ден събира млякото, така ли? Да, идва, събират събраното мляко във ваната, охладено. Идва колегата, взима проба. Да, с плащания, така сте. Нормално и... Ами, в края на всеки месец се пуска фактура към козевъдния кооператив. И в рамките на 10, колко 15 дни, може би, се плаща следващия месец млякото, което е... Защото те са и коректни спрямо нас. Все пак постоянно на животновъдите постоянно ни трябва средства за всичко, да, така че да е. Това е важен момент. Каза ми, че си се преместил заедно с децата и семейството на село. Да. Защо? Въздухът е много по-чист. Имахме проблем с децата. Много често се разболяваха и синът ми имаше тежка алергия. И откакто се преместихме на село, всички проблеми се разрешиха. Как започна всичко? Как един такъв млад човек като теб се оказа начело на националната козевъдна асоциация при млечните породи кози? Ами, много случайно. Баща ми е един от съоснователите на асоциацията преди почти 25 години. 2000-та година създадоха първата асоциация, която отначало не може да се каже, че първите години извършваше някаква дейност. Просто в един момент се свикваше общо събрание, понеже трябваше да се избере нов председател. И аз тогава бях студент втори курс. Нямах какво да правя, беше ми интересно, обичам да пътувам. Имах много големи амбиции да направим нещо в козевъдството. И пожелах да се кандидатирам. На 20 години? На 20 години, да. Избраха ме единодушно. И след две седмици започнаха проблемите общо взето, защото се оказа, че дължим много големи глоби към фонд земеделие, съответно имаше и лихви за 4-5 години върху тези глоби. И нямах особен избор. Вариантите бяха два. Или Диан да затрие асоциацията, или Диан да рискува и да се опита да направи нещо. По същото това време ме бяха превели парите по млад фермер. Участвах тогава, 2009 година, по мярката за млади фермери. Одобриха ме, преведоха ми парите и повече от половината отидоха за погасяване на задълженията на асоциацията. Истината е, че тогава никой не искаше да става председател, защото нещата не бяха никак розови. И той се съгласи, даже аз му казах, сигурен ли си?
И той каза, ами ще опитаме, но младостта е, нали, той кажа, времето е на младите. И аз дори не повярвах, че можаха да се справят. Може би ние, ако бяхме, нямаше да се справим. Получих един списък, че асоциацията контролира 120 000 животни. Започнах да се свързвам с фермерите. Ако трябва да се призная, този период беше изключително тежък за мен, защото толкова ругатни не бях чувал по моя адрес никога. Просто фермерите имаха изключително негативно отношение към асоциацията. Наричаха ни измамници, мошенници, само пари събирате и нищо не правите. Обяснявах на всеки един човек по-отделно, ново ръководство сме, това ще направим, такава ни е визията за сектора. И започнахме с 20-на човека. Изключително трудно, безвъзмездно работихме години наред. Никой от колегите не получаваше възнаграждение, парите трудно стигаха за покриване на разходите за гориво. Нямахме автомобили, нямахме офис, нямахме оборудване, компютри, принтери, елементарни неща, не разполагахме с подобно нещо. Оказа се, че тези 120 000 животни, реално не са 120 000 животни, а са по-малко от 300 в цялата страна. Всичко останало беше само на хартия. Реално ситуацията във фермите не беше такава. Най-интересното беше, че понеже беше много млад и сега фермерите като го видят и какво си мислят, нали? Да. Това хлапе ще ни учи, но истината е, че това отрасна тук от малък и убедиха се, че наистина... Си е тяхно момче. Да, тяхно просто момче. Просто е запознат с всичко. Запознат е с всичко в една ферма. Но екипа им е страхотен. Да. Образовани момчета, бързо мислещи, с много идеи. И това е. Виждам, че ги уважават фермерите. Но и те са си го извоювали. Да. Определено са си го извоювали, за да имат уважение. Аз ви казвам, че това, което са направили тези момчета, е нещо, което аз съм си мечтала да видя в България и вече не вярвах, че ще видя. Просто не вярвах. И ние не сме вярвали. Толкова години сме в бранша и не сме вярвали. Имат много идеи да много успеят. Марка поставят. Марка селекционна. Сега се го записвам. Колко са животните в асоциацията в момента? Ами под селекционния контрол около 29 000 кози. Към днешна дата. Имаше ли някакъв повратен момент, в който решихте, че трябва да се направи кооператив, да направите селекционен център? Ами от моя гледна точка, мисля, че този повратен момент беше посещението ни на изложението във Франция в Клермон-Феран, 2016 година. И там всъщност разбрахме, че да, не сме толкова близо, но сме на правилна посока и можем да го постигнем и това, което го имат те. Техните сдружения. Техните сдружения, тяхната генетика и като цяло техния успех. И решихме да опитаме, защото в крайна сметка, не знам, може би сме и патриоти, но преценихме, че те, щом го имат, нищо да го нямаме в България, в крайна сметка. Ами правилно, то ние трябва сме патриоти. Еми да. И тогава някак се надъхахме, че можем да постигнем нещата. И сме се отказвали, макар да е имало пъти, когато сме били на ръба. И все пак продължаваме с надеждата за по-светлото бъдеще. А то какво включва? Ами да се запази сектора като цяло, защото иначе алтернативата е просто да няма козевътство в България. Да има 5-6-10 ферми и това е. Малките фермери с по 50-100 животни да приключат с този отрасъл. В личен план какво означава това за теб? Ти е 10 означава, години? Долу-горе половин година да не съм си вкъщи редовно. За сега семейството го приема, пък ще видим за напред. За сега ме подкрепят. Да. Защо точно вашия екип успя? Ми може би, защото сме били най-опорити или пък най-млади и глупави, не знам. Вечер като си легнеш,
и ти мине деня пред очите, чувстваш ли се полезен или само уморен? Ами много пъти, особено когато почнем да обикаляме по фермите, удовлетвореността е голяма, защото като видиш примерно какво е било миналата година, какво е тази, какво е било преди 5 години, нали, какви са плановете за следващите 5. Развиват се нещата и някак си знаеш, че ти си участвал малко или много в това. Всяка година търсенето на козе мляко в световен мащаб се увеличава с 80%. И това се дължи на масовото навлизане и на модните тенденции в момента и на факта, че козето мляко се приема добре от хора с различни видове алергии. То не предизвиква алергии. За тази цел последните няколко години китайците започнаха да създават фабрики за производство на сухо мляко от прясно козе мляко, което използват в бебешките храни. Когато закупихме цялото това оборудване, заплатихме на германски специалисти да дойдат да ни направят обучение, да демонстрират технология, как точно се работи с оборудване. В интерес на истината, хонорарите им бяха значително сериозни, около 1000 евро на ден, но нямаше проблем. Нали, все пак това е обучение. Дойдоха, инсталираха ни оборудването, нещо, което можехме да направим и ние, и казаха, нашите знания и възможности са до тук. Трябва вие сами да откриете технологията. Колко такива селекционни центрове за взимане на сперма от кози и млечни породи има по света? Ние сме третия. Специализиран. Къде са другите два? Във Франция има един и в Холандия. И никъде другаде по света? Никъде другаде за момента. Как изобщо ти хрумна да направим такъв център? Идеята беше да можем да се произвеждаме на достъпна цена генетичен материал с висока стойност. Авантюрата беше много голяма, защото проблемите наистина са много при производството на семенен материал от козите поради спецификата на самите животни. Защо? Защото просто съдържат един специфичен протеин, който не позволява на сперматозоидите да бъдат замразявани по традиционните методи. Започнахме какви ли не знайни и незнайни експерименти, които са тема табу в сферата, но ние ги правихме. И се оказа, че точно от един такъв експеримент нещата започнаха да се случват. Помниш ли момента, в който разбрахте, че сте открили разредителя? Помня го, да. Не можахме да повярваме, че това се е случило. След като получим семената течност, в рамките на една минута трябва да бъде направен анализа на суровия семенен материал. Може да погледнете в момента, ето сфокусирал съм, погледнете през микроскопа и кажете дали човек на око, какъвто и опит да има, би преценил точно колко процента са подвижните сперматозоиди. И от тези подвижни сперматозоиди, колко от тях са бързо подвижни, колко от тях са бавно подвижни, неподвижни и съответно каква е скоростта на движение. Така. Как стана възможен този селекционен център? Благодарение на голямото ни желание, амбиция и, може да се каже, дори и над. На второ място, много сериозна финансова подкрепа. Първо от един от нашите фермери. На второ място по проекта, който направихме по 16.1 от мярката за развитие на селските райони. На първо време искаме да постигнем да предотвратим тази сезонност и в заплождането, в ражданията, т.е. да имаме ярета не само веднъж в годината, нали, оттам насетне да имаме и мляко целогодишно, т.е. да се усъвършенстваме в извънсезонното заплождане. Това ни е всъщност по-голямата цел, а те резултати ще дойдат сами. Сега направихме разредител, с който после ще се използва в живот и здраве за получаването на поне 5 еякулата от животните. Важно е, тук също се подгрява, важно е веднага се прехвърли в водната баня. Създил сме съученици от първи клас. Винаги сме били заедно и така. Край нас сме увличали за каузата и други хора през годините и така. Тази игла засмуква, тази подава семената течност. Тази машина може да произвежда до 2000 дозички на час.
Сега какво с яренцето? Яренцето има диария. Mm-hmm. И му поставяме антибиотик, за да я спрям. Аз имам над 20 години практика, нали, като селски ветеринарен лекар. Нали, знам къде са били работите и сега къде са. Самото изкуство е съмене на кози и произвеждане на сперма. То си е ноу-хау, нали, смисъл, това оборудване го няма, нали, в Европа. И сега един пръч струва 6 000 евро, нали, никой не може да се го позволи да се го купи и да си пусне на 100 кози да му ги запложда, докато тук става достъпно, нали, тази генетика. Генетиката е най-бързия начин за подобряване продуктивността на животното. Просто трябва време. Трябва време за цялата тази работа. Идват майките, вижте. Пускай ги, пускай ги. Аз разбрах нещо, което много ме удиви. Вие с Радослав сте изтеглили кредит, за да можете да плащате млякото на вашите член-кооператори, докато мандрата, на която го давате, ви плати. Ами, да, така. Така е, защото ние поехме отговорността и доверието на всички тези хора просто не можем да си позволим по някакъв начин те да останат излъгани. Било той на наш гръб да се поеме този целия риск, но нещата трябва да се случат по един или по друг начин. Но той хищ не е малък, той е риск. Какъв кредит изтеглихте? Няма значение. Над 200 000 е кредита. Това аз да, нали, човека да си е дал суровината, която е произвел, аз да съм му е взял, аз да съм отговорен. Той има подписан договор с мен, нали, като аз като управител. И това аз да му дължа пари, аз не мога да спя спокойно, не знам. Има хора, които дължат милиони и на държава, и на други фирми. Аз не съм такъв човек просто. Не мога и така. Как спиш? И по-малко. Да, с тая работа. Особено как се хванахме с млеката. Нали, аз и с шофьорите се занимавам, линии. Кой, къде, колко литра, кога ще се напълни камиона и така нататък. И постоянно има въпроси, но няма как, смисъл. Не се оплаквам. Наистина, като има някакво такова вътрешно удовлетворение, че си свършил работата и по-малко да спиш, не е проблем. Ще има време, ще почина. А сега къде отиваме? В коя ферма? Сега отиваме в фермата на Видол Петров от село Ръжево, Пловдивско. А той е какъв? Старко завът ли е? Да, може да се каже. Въпреки, че е съвсем малко по-възрастен от мен, той е един от първите членове в асоциацията. Имаше хубаво стадо още 2012 година и не е спирал да се развива. Също човек, който идва от друго попрещи, както повечето наши козевъди. Ние нямаме това наследство от комунизма да има ТКС с 3000 кози и някак се сме запазили 300. В козевъдството всичко е след демокрацията. Но мисля, че има голямо бъдеще. От колко време се занимаваш с козевъдство? С козевъдство от около 15 години някъде. И как се разви пазара на млякото през тия 15 години? Как оцеля? Ами, за оцеляване е трудно по принцип, но благодарение на сдружението и асоциацията на козевъдите до някаква степен успяхме така да съхраниме, ако щете и цените, ако щете и продуктивността на животните. За мен е най-важното, което беше, успяха чрез внос на разплодници да увеличим многократно млеконадоя. Което за една ферма, това е най-важното. Към това се стремим всички. От както си член на асоциацията, колко ти се увеличи млякото? Ми, да не кажем двойно, но може би там някъде. Трябваше ли да те убеждават да се присъединиш към сдружението? Ами не. Не трябваше, по принцип. Аз изявих желание, тъй като според мен само когато сме заедно, тогава можем да вървим напред и да сме по-силни. Но това означава да гласуваш доверие в крайна сметка. Еми,
началото, да, после смисълто се вижда. Резултати на лице и като цяло даже и на приятелски начала. Смисъл такъв, че повече от доверие си имаме, както и членовете на сдружението. Един на друг, да, така и на момчетата, които го основаха, които направиха самото сдружение. Всеки от нас е по-уверен и има като че ли някаква светлина в тунела за по-светло бъдеще. Радваш ли се, като дойде камиончето да вземе млякото? Е, разбира се, това е най-радостното. Еми, болно, че сега трябва да изнасяме мляко в чужбина, ама явно това е начин. Живот и здраве. Ще почнем и други варианти. Собствени продукти, собствени марки. Но няма как всичко да стане веднага, с магическа пръчка. Всичко иска работа, време, хора, усилия, средства и така. Тази работа не е от 8 до 5, от понеделник до петък. Винаги трябва да си на разположение. С толкова много фермери при нас са над 300 човека в асоциацията. Ежедневно се провеждат между 50 и 100 разговора. Аз съм щастлив от това, че имаме много добър екип. Просто хората, които работят в асоциацията, колегите и екипа, който събрахме, реално всеки поема равномерно тежестта на работата. Аз не мога да направя всичко. Всеки един човек от колектива ни се раздава на максимум и дава повече от себе си, отколкото се изисква. Когато ние имаме проблем и трябва да се свърши някоя конкретна задача в срок, ние нямаме преговори кой ще я свърши, как ще я свърши. Просто първият свободен човек хваща и може да свърши задачата от та до я. Може би точно това ние заразява и фермерите. Важното нещо, което съм научил от отношенията с фермерите, когато обещаеш, при никакви обстоятелства не трябва да нарушиш обещанието си. Това сме се старали да го прилагаме винаги, да сме изцяло открити към фермерите и може би заради това имаме доверие от голяма част от тях. Хубаво ли е да се усещаш част от едно ние, което диша, живее, развива се? Разбира се, защото човек сам изключително трудно е и големите прекупвачи, които идват и ти казват една цена, и ти ако си сам в цялата работа, нямаш, просто те ти казват и ти се съгласяваш, че нямаш при животновътството, и това е момента, че ти нямаш как да дори да се противопоставиш. Млечният сектор като цяло, може би, той все пак има и значение за продоволствената ситуация в държавата, която е, нали, естествено е нормално, и когато всяка година гледаме, че фермите и животните намалят с 10-15%, а продукциите продължават да са ни същи, нали? И трябва да запазим млякото, за да запазим качествената храна за хората. Това е въпрос и на национална сигурност. Да. Ако ние не можем да си осигурим продоволствието на страната, каква независима страна сме? Точно така е. Пътя минава през обединението, за да може сектора да е силен, да е значим за държавата. Може би, надявам се да се случат по този начин нещата. Това е начин на този сектор да оцелее. Значи, ние като развъдна организация работим в абсолютно цялата страна. Отиваме, виждаме някакво стадо. Нали, при започването на работа. Много хубави животни, качествени, казваме на човека така и така. Ето тук сега пръч, направили сме лаборатория, изкуствено семеняване може да предложим. И човек казва, да, всичко много хубаво, ма те не ми купуват млякото или те ми го купуват много ефтино и аз ще ги продавам, не знам до година дали ще имам животни. И това като почне да го чуваш във всяка втора ферма, разбираш, че трябва нещо да направиш, каквото и да е, каквото зависи от нас, мисля, че сме го направили, даже в известна степен и малко повече. Потенциал е много голям, въпросът е да успеем да издържим най-вече и финансово, най-вече и на нерви. Може би тази година ще преломим и това нещо вече
То е ясно, че няма връщане назад. Разбира се, че ще прибъди. Но се да не е с много големи загуби. Как те търпят изобщо вкъщи? Еми, и тя ги лъжа, че е време. Най-важното нещо, което започна да се получава и да се случва, е, че ние като фермери, като организация, започваме да се учим, да живеем и да работим заедно. Което е едно изключително голямо постижение за нашите географски ширини. И аз съм изключително благодарен на колегите за тази възможност и за доверието, което ни гласуваха, да се обединим, да се съберем по този начин и да направим нещо наистина нетрадиционно за нашите условия. Основната ми идея е един млад човек, когато реши да се занимава с козевътство, да има всички предпоставки да се развие един ден модерен и наистина печеливш бизнес. Да няма проблем откъде да се закупи породисти животни, да няма проблем с отглеждането на животните, с ветеринарната грижа, с осеменяването на животните, с реализацията на продукцията. И мечтаем и гледаме към момента, в който ще излезем с краен продукт и се надявам да бъде харесан от нашите сънародници. Идва Великден заедно с първия рожден ден на Националния козевъден кооператив. Какво ще си пожелаете? Да видим момента, в който българският народ ще яде качествена българска храна. Това е най-голямата ми мечта да се случи. Да се затвори цялата тази верига и нашите фермери наистина да се трудят и живеят достойно в България. Господ да ви пази, да сте живи и здрави всички за примера, който давате на нас българите и в частност на фермерите на България. Много голяма нужда имаме от този пример. Благодаря, надявам се примерът да става все по-добър. Светли великденски дни на всички ни! Да бъдем единни и да вярваме, че когато сме заедно, няма невъзможни неща.